Кажи ми още един път как се чувстваш за мене. Катъбите и сирап. Тази зима ще бъде лято. Защото всички ще отидат на почивка! Само аз. И ти. Или поне Спаска така си мисля. На здраве, Коле! На здраве, Иване! Какво става, Коле? Оправи ли колата? И само, Иване. Има някакъв проблем с спирачките и не мога да разбера откъде идва. Кирилката имаше безостация, защо не спрямо? Само, майко! Не работят спирачките му! Що не става? Може кажеш да отидем на аквапарк? Давай да правим тикток, да гледат, да знаят. Той! Този без кащи! Кирилка, мисля, че знам как мога да направим пари. Как му? Пак замириса на война. Ще го фъркам! Ма чакай, аз нищо не съм направил! Да не му се направи тиктока! Защо, ма? Защото лятото свърши! Почивката от 6 декември само в кината.